Почти 9.15. Вие сте с тази сутрин по BTV. Ще разговаряме за мода, висша такава, най-добрите в сектор мода. Те първо ще бъдат отличени в края на месец октомври. Наши гости по темата са Вероника Стефанова, мис България свят 2017 и професор Лубомир Стойков, който е председател на Академията за мода. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Сега хората си мислят за зимните дрехи. Ние обаче ще поговорим малко за едно друго подразделение, дизайнерите, които успяха да направят най-красивите си модели и успяха да ги презентират в една година, в която, предполагам, и за ревютата е било малко по-странно от към случване и от към сбъдване. Точно така, за 27-ма година провеждаме Златни игли. Това си е така сериозна, респектираща възраст. Много нови неща ще има тази година на Златна игла 2001. Много коректно отбелязахте, че всъщност тези дизайнери и модни къщи, които ще видим на подиума, са тъкмо творците и предприемачите в модата, които не отстъпиха пред напора на COVID-пандемията. Те продължиха да работят. Може би за вашите зрители само да кажа кои ще участват в ревю спектакъла, тъй като не мога да издам по обясними причини кои ще бъдат победителите. Това се пази в тайна до последно, до самата вечер. Няколко златни игли обаче ще участват в гала ревю спектакъла. Това са Албена Александрова, София Борисова, също така Аксел Харди, другите дизайнери, които се включват, за пръв път Мила Захарева ще участва Милена Петрова и една много симпатична двойка, семейство Бандерол, които ще покажат и дамска, и мъжка мода. Новините обаче не свършват до тук. Искам специално да подчертая, че Академията за мода и Златната игла продължават да развиват своята социална мисия. И този път, освен традиционната парична награда за най-добър млад дизайнер, която осигурява известна българска банка, също така предвиждаме закупуване на много важни дизайнерски принадлежности за студент по моден дизайн, финансова подкрепа, а също и това, което за първи път правим, и то е съвместно на Академията за мода и лицето на Златна игла 2021, Вероника, както се включва и известният фотограф Костадин Кръстев Коко, той е носител на Златна игла. Та новото е, че студент по моден дизайн ще посети седмицата на модата в Милано и ще има уникалния шанс там да направи каквото може да направи. Което... Професор Стойков, вие подадахте така към тази красива дама при нас за Вероника Стефанова, мис България свят 2017. Разбира се, говорим лице на кампанията и на, разбира се, на наградите. Да кажем, че тя съвсем скоро е станала майка на второ дете. Изглеждаш прекрасно в страхотна форма. Какво да очакваме на тази гала вечер от теб? За мен е огромна чест да бъда лице на най-престижните модни награди на Балканите, Златна игла. Аз ще взема участие в ревютата, както всяка година до сега, но ще имам така една много за мен важна роля да бъда лице на толкова значими награди за българската мода. Професор Стойко спомена и за седмицата на модата в Милано. Ти наскоро се завърна точно от там, като един град концентрираш голяма индустрия. Какви са впечатленията ти? Възстановява ли се въобще модната индустрия? Започват ли хората така да възраждат интереси към шопинга, към търсенето на дрехи и то бутикови такива? В Милано, как да кажа, имаше много живот. Усещаше се, че всички са чакали с нетърпение този момент. Отново да се отворят залите, отново да имат ревюта. Много хора от различни страни свързват Милано именно с модата и с тази седмица. И беше много оживен града. Всички дизайнери, модели, гримьори, всички, които участват в процеса на създаването на ревютата, нямахме търпение да се срещнем, да си поговорим за изминалите две години, за трудностите и за приятните моменти, които предстоят. Трудности имаше много, особено в условия на COVID-пандемия. Не знам как творят всъщност всички ангажирани с модата. Гъвкаво. Гъвкаво. Дигиталната комуникация. Тук е статуетката, помага. Златната игла. Наистина, сега колко хора ще успеят да се домогнат, да стиснат, да се похвалят после с тази статуетка. В кои категории? В кои категории? Благодаря, въпросът е много
така важни, разбира се. Това е емблематичната прочута статуетка, дело на емблематичния наш дизайнер Анжело Красини. Той за пореден път маестрото е изработи всичко. Това е правено ръчно. Категориите са пет. Ще бъде връчена, разбира се, най-престижната награда. Дизайнер на годината, модна къща на годината, най-добър млад дизайнер, моден фотограф и моден грим. Искам да отбележа специално, че Академията за мода в колаборация с известна наша клиника е взела и взима всички мерки, за да спазим ограниченията във връзка с пандемията. Но ще бъде много интересно, много атрактивно, много весело, тъй като водеща отново ще бъде Гери Дончева, която се е позната. Вероника преди малко от скромност пропусна да каже за това, че тя има много важна роля и акцент вечерта. Тя като лице на Златния глад 2021 ще открие, казвам на жаргон, с един тегел по подиума, но казвам съвсем сериозно, първото дефиле, макар и кратко, то ще бъде така направено от Вероника. Друго, което е изключително важно за Златната игла и за Академията на мода, за Академията за мода, е, че този подиум, този ревю спектакъл, който предшества златната бляскава церемония, всъщност е един трамплин. Ако проследим през годините, дизайнери, в това число и млади, които за първи път стъпват на този моден подиум, те получават зелена светлина без преувеличение за световната модна сцена, за други много важни международни изяви, а разбира се и шанс следващия път да се закичат с златна игла. Благодарим ви, успех на събитието. Поредно 27, както казахте, трамплин към върховете. Ние гледаме точно натам сега с един интересен опит.